Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Все по-изненадващо се появяваме ту в Patreon, ту в UKK в YouTube канала. Ми, защото пробваме нови варианти, в които да ви раздвижим през януари и да почнете да така... да разберете, че тук се прави медия и то не се прави просто един човек седи и ругае в вселената, а се опитваме да работим с хора, които ви разказват какво се случва. Един от хората, които разказват какво се случва за партията, която никой не коментира, това е Радостин Василев. Аз имам някаква идея, че в България, като се появи управляваща партия, журналистите млъкват. Те решават, че трябва да са любезни. Те решават, че трябва да са леко така наклонени, чупени в кръста и решават, че трябва да правят сексуални услуги на хората, които са на власт. Непрекъснато това се случва и това най-много си личи, когато убият някой бизнесмен или политик и тогава всички журналисти се изливат с някакви показания, кой какво им казал, кой кога, нали. Той и смея така ще стане, като убият някой, аз имам какво да кажа за някои хора, нали. Но, онова, за което в момента не се говори, е какво се случва в партията, която се нарича ПП. И аз дълго време се чудих, бе, кой мога да разкаже какво се случва в партията ПП? Защото ДБ са по-такива маргинали, те повече се пазят, по-малко парапети при тях. Но Радостин Василев знае какво се случва в партията ПП и аз вчера го заплаших, че ако той не дойде да разкаже какво се случва в партията ПП, ще извикам Соня Култоклива да разкаже. Здравей, много ми е драго. Здравей, благодаря ти за поканата. Да не си се отказва от политиката вече? Не, напротив. Още по-амбициран съм. Наживо сме да знаеш, не е като добре. Другия път на запис, нали? Но бъди пак такъв крив и зъл, нали? Ако аз се откажа, няма да има опозиция. Е, виж, пак, аз първи път ти казах колко си надут, нали? Не, сега не пак съм надут, казвам да. Ти истината. Богаци, адвокаци, жена, деца, защо наистина, това е много интересен въпрос, защо наистина не спреш? И ми кажеш и на мене, Карбовски, да хоме, нека да гледаме кокошки, това е ефтиния вариант, или на някой остров, както бяха мечтали тия твоите колеги от ПП-тата. Няма причина да продължава да си хабиш живота в тази държавица. Не съм ли прав? Ами да, може би си прав. Вчера бях при едни колеги да си оставя един часовник да му сменят батерията. А това ти са скъпи, сигурно. Да, и те ме попитаха същото. Не те ли е страх и защо се занимаваш с да, това нещо? Ти имаш какво да губиш. Да, часовник, пример. Да, мога да губиш. Да. Защото няма кой друг. Защото трябва да не ни е страх. Трябва да питаме правилните въпроси. Защото ако такъв глас като мен, който не пропуска възможност да зададе неудобния въпрос, да каже истината за събитията, изчезне или се откаже, ще им бъде много по-комфортно, пък на мен ми доставя удоволствие да ги дразна, защото в голямата си степен хората, които коментирам, са мошенници. И заради това го правя, но наистина няма никаква логика. Е заради спорта. Само дано не ме убият мен. Ти кажеш, че ти имаш какво да разказваш и да почнеш да с Култоклива да говориш някакви глупости, защото тя само тъпоти може ако да разказва. Ако тебе те убият, аз запазвам мълчание. Съкън, не дей сега. Да ставим на крака, да. Добре. Да. Не, знаете кои са темите. В момента имаме един конституционен съдия, който е бил просто юрисконсулт на някакви... На лудницата. Да, болници са. Не дей да викаш лудница, моля ти се. Знаете какво става? Не, не знаеме какво става на Чатал Джейди, кой си номер, някакви апартаменти, някакви асансьори. Не знам защо така ми се повтаря историята и човешката, журналистическата и професионалната, че пак апартамент с асансьор. Освен това, какво е това? Това е дребно заяждане според мен. Ако ти си купиш или аз си купа апартамент с асансьор, сигурно всички ще ни скачат и на нас, но ние не сме общували с тези, аз поне с тези обществените средства. Разбираш, в този смисъл не знам за какво ще ми скачат на мене. Както и да е, който има пари е лош, така или иначе, толкова ли е лош лорер. Това са неща, които ще обсъдим след малко. Но аз ще продължа да се заяждам с Радостин. Ти трябва да признаеш, че успя да излезеш от концепцията ренегат, напусна тази партия, напусна една партия, а сега с меч ли беше? Меч, нали? Не бъркам. Меч, нали? Да. Но времето мина бързо, колкото повече... журналистите не помнят. Да, то става все по-популярно, ще се налага да го говориш. Е, айде да видим. Не, ме ми стори, че изчезна малко. Първо, че спреха да те канат, нали така? Отдавна. Да, отдавна беше. Насякъде. Да? И второ, ти явно ще дай малко почивка след тези избори месец. Напротив, никаква, но виж, щом при тебе е попаднало заглушаване, представи си за обикновените хора. Да. Та от тук нататък какво ще правиш? Освен, че ще обсъдим тия неща. Лена, Киро, Асен, Лорер, ние сме наживо в YouTube, обаче след малко за... Защото така правят колегите и ние си чуем какво да направим, ще минем в Patreon. Да знаеш и ти трябва да знаеш и вие зрителите да знаете. Но обявяваме темите. И да ти с какво се занимаваш?
Аз съм народен представител и адвокат. Занимавам се с турмоз над сглобката. И той показвам... говори в парламента и аз не разбирам, че си говори. Да, защото ме заглушават. Тошко пуска Тошко тебе. Тошко го пускат яко, защото е контролирана опозиция. Моля ти се. Искаш да ти кажа. Кълва, няма как да... Кълве също. Нищо не кълве. Зад председателското место на Росен Желязков е с тях и си говорят приятелски. Пред председателското место и кълве. Говорят приятелски, това е не означава, че с, си се предам. ГЕРБ говорят. Това е проект на ГЕРБ. Има зависимост. Моля те, не дай спори с мен, поканил си ме да ти кажа истината. Възраждане и ИТН са опозиция само на ППДБ. Не, искам моят екип да го чуе, защото те много и са част от ГЕРБ. Аз не го знам това. Ти го казваш. Аз ти го казвам. Дано да не е така. Така е. И това е видимо за много хора, не само за журналистите. Те губят електорална подкрепа огромна, защото хората не могат да понесат мисълта, че опозицията е прогербърски настроена. Да. БСП не е така. Аз не съм така. Тише. Та в тая контекст, който си говорим, вчера Слави Трифонов казва, има колко 61 или 71 опозиционни депутати. Не. Да. Има един аз и БСП. Възраждане и ИТН не са опозиционни. Ти си от техната партия, но вече не си от техната партия. Не съм от тяхната партия. Аз беше. Аз съм учредител на Има такъв народ. Знаеш защо съм ме напуснал? Стоя се за думите. Хубавото е, че 2 години по-късно и едното напускане ми се оказа оправдано и другото ми се оказа оправдано. И принципната ми позиция е една и съща. Аз участвам в този политически процес, тази гадост, заради борба с модела на ГЕРБ и на Пеевски. А хората, които бяха рамо до рамо с мен, станаха част от този модел и на Цветанов с апартаментите с асансьорите, за които ще ти разкажа. Пак на мой въпрос тръгна всичко от парламента. Това, което той казва, е вярно. Единствено човек, който си спомня срещу кого се борихме преди 2 години, е Радостин Василев и до някъде Карбовски. Но той вече амнезия го фаща и мене, защото аз вече никой друг не се бори. И защо аз да помня такова нещо? Абе, борихме ГЕРБ, бе, не помните ли? Точно така. Борихме ГЕРБ. Смятам, че Тошко продължава да бори ГЕРБ. Мачка ги сега ти. Първо аз... Кога? Кажи ми едно изказване срещу ГЕРБ. Да го сега. Кога? Нямам намерение да говоря на въпросите. Напротив, он ден той говори от трибуната. За кого? И за Белезелков. Пеевски го псува. Не, за Белезелков говоря. Когато... И говори срещу Пеевски. Когато... Пеевски ГЕРБ ли е? Е, няма значение. Една заблуда ще разкрия. ИТН никога не са били дългата ръка на ДПС. Това са глупостите на Христо Иванов. Така. Христо му трябваше някакъв аргумент за да атакува ИТН. Тошко, покани си да може да кажеш нещо. Да дойде да каже нещо. ИТН винаги са били дългата ръка на ГЕРБ. Да. За тях стоят икономически интереси на кръгове, свързани с ГЕРБ. Дългия и Бойко. Абсолютно. През хора. Просто... Бъди сигурен. Казва ти го министър, който му е звънял Дългия и му е казвал какво и какво как. И не съм го изпълнявал. Така че, дай да ИТН ги няма. Между другото, те Тошко го пускат сега като хрътка навсякъде. Да... Той се изказва за абсолютно всичко. С цел да печели някакъв... Но отзад зад парламента си говорят с... Моля те, без квалификации. Тоже няма квалификации. Колега, искам да ми като го хрътка го пускат. Той е като хрътка. Хрътката е животно, което си гони целите. Продължава. И то бързо. Така. ГЕРБ и Слави Трифонов. Да. Някой път прекалява способите. Не, не прекалява. Може се окаже, че си прав след 2 години да се... Нямат изказване. Нямат гласуване. Възраждане и ИТН нямат. Деслава Танасова стана конституционен съдия. Срам и позор за нашата държава. Едно изказване има срещу нейната кандидатура на Радостин Василев и 2-3 подхвърляния на БСП. Аз откъде да знам? По коя телевизия те пуснаха, че си говориш срещу Танасова? Мен не ме пускат по никоя телевизия, но Искрен Митев редовно оканят в Нова телевизия, което е доста сериозен аргумент. Да. Да. Явно те се превръщат като диагностично-консултативен център преди хоспитализацията. Да. Така и така сме на живо, да не забравя да ви кажа, че Revolut и така PayPal са доста така приятни платформи, на които може да подмогнете свободната журналистика, където се казват неща, които рано или късно се оказват верни. По него признаваш. Нямаш ти, някой нов ти... запис, за да... Стига с тия запис. Еми, не. Ако не беше записа, щеше ли да ми повярваш на това, между което другото, се случва не. Сега? Чаках да мисля, че просто си говориш и играеш за някаква друга игра. Глупости. Те го правят по-грозно от записа в десетки пъти. Те прескочиха записа, минаха отвъд записа. Да. Те разпределят държавата. Те ни подлагат на състояние на опасност от война. Този Тагарев е човек, който за мен е национално опасен. Да започнем с него. Айде да той започнем. Отиде там да се подпише на самолет. После Денков му каза, че Тагарев не може да взима такива решения. Да. Какви решения е взел Тагарев? И имал ли е среща с Остин, примерно? Тагарев никакви решения не може да взима. Е. Тагарев е командирован министър на някоя друга държава в България. Нагъл, арогантен. На някоя, която защитава украинските интереси, която защитава американските интереси, но не и на България. Да. Той е нагъл, арогантен, самовлюбен
Осип Тагарев и вие сте поканени. Да, имаше корупционен скандал, свързан с името му, който той приема с лекота, както Рибарски приемаше едни 150 милиона за Дечо Колев и Метали КД, като това не е толкова важно. Така че този човек трябва да му се търси отговорност. Те не трябва да бъдат оставени после да се скрият някъде. Никога България не е имала по-позорно правителство от това. Кажи ми след промените, по-гадно и позорно правителство. Берово, това, ама то поне беше с по-възрастни хора, така и беше по-достойно. Някъде. Тези са шокиращи. За Тагарев това. Най-тежките въпроси на Тагарев съм ги задавал аз в парламента. Той с надсмешка ги... Тагарев там? Какво прави Тагарев в щатите? Сервилен лакей, който отиде да се наведе и да покаже колко сме така роболепни, как ще изпълняваме всичко. Той покани което... някаква войска тук да дойде 5000 човека. Ще се Ма той никой не може да каже. Той не можеш от Народно събрание. Ма, разбира се. Ема, той го изговори, не признава това. Народно събрание. Защото той идва в Народно събрание да обясни какво даваме на Украйна. И той крие от Народното събрание ние какво даваме за Украйна. И казва, ние имаме 10 ракети, 5 ракети, ма 3 работят, ма 20 не работят. И ние не знаем депутати, искаме да знаем. Ние с какво помагаме като военна помощ? Защото аз съм против военната подкрепа. Има и други колеги, които са против. Той не иска да каже. Да. Едни празни приказки говори от трибуната и е наглец. Това е моето мнение за Тагарев. А какво е правил в щатите? Ма никой не знае какво. Разходил е ли се? Какво прави Божанков в щатите? Снимаше с кактус и като се прибра, какво стана с Божанков? От крайно ляв стана крайно десен. Нещо им правят там. Добре, че сигурно... е Гостин да го каже това. Кажи го пак, я пак. Сигурно нещо им правят. От кактусите. Ми сигурно им правят. От текилата. Пинко розовата пантера. От... помниш? Тъдън, тъдън. И изведнъж Божанков става от защитник на социалната политика на Корнелия Нинова крайно десен. Той е ДБ Божанков. Той не е нещо друго. Mm-hmm. Ето това се казва хамелеон. Той се извини вчера, че Десислава Атанасова е избрана за конституционния съд. Каза, не беше най-хубавото решение. Това нямаше как. Виж как се гънат. Беше дълъг, то... Виж как се гънат. Виж колко ми е лесно на мен, като казвам, че няма да подкрепя това правителство и не мога да стана част от това и сега си гласувам както си искам. Лесно е, ма не те пуска по телевизията. Той вика, няма да подкрепя, няма, обаче как разбрахте вие? Няма как да разберат хората, за съжаление. Позорно е, срамно е. Чудих се вчера с екипа ми, не ги ли, не им ли е неудобно на BTV, заради, на Нова, заради. На БНТ, да не поканят Радостин Василев, да го попитат той какво мисли. Месеци наред, забранен съм, аз съм забранен, да. После ние ще ги забраним. Такова свобода на словото ще видят после тези всичките. Добре, ето това ме е страх. Докато, един ден се обръща палачинката и идва някой още докато по-лош. Докато не се потърси отговорност. Увълчил се Радостин Василев, който забранява и Карбовски и всичко. Не, и списъци ли ще правиш? Карбовски, кажи ми, как да направим свободата на словото, ако не потърсим отговорност на тия, които я заглушават? Идва ли Видов ден според тебе? Аз мисля, че идва. Аз не мисля. Какви медии са това? Разказва Венелин Петков, че кой е по-роболепен на Бойко Борисов в BTV. Не, той казва, че има отделен редактор, за да не прекалява да. Хакимян. Разказва Гешев, че виждал при Бойко в Бояна крайния собственик на Нова телевизия. При Бойко. Това ли е свобода на медиите? Да канат Искрен Митев. Ами те подиграват ли се с нас? Скъпи зрители на YouTube, след малко ще преминем в Patreon, защото така ще стане много колеги. Интересно, ще разкажа нечувани неща. Още не влизам в темите, благодаря ти. Нали? Питаме се да натрупаме хора в YouTube, за да може да ги поканим в Patreon. И да дигнем от един месец, не се качва нещо, замръзна някакси концепцията. Покрай нова година хората много харчат. Ти ме покани още един път, съвсем ще замръзна. Защо плаши са? Куче са салам. Та, темите ни са Деси Атанасова, която вече е конституционен съдия и не мога да ѝ кажем гък 9 години или 7 беше. 9, дори не се съобразих със становището. Трябваше да бъдат малко да го намалят, нали? Да. То беше тяхно становище това, да бъдат по 7 години и те казаха, аре да я пратиме тази за 9, нали? Да. Дори това. Да. В 9 е искаш много ли, като почнем за 10? Колко е заплатата на конституционния съдия първо? 12 000, да. Не е ли уреждане за винаги цел живот барабар с трудоустрояване? Трудоустрояване, да. Вътрешно ведомствено, да. От партийно към съдебно. Да. Пак към партийно. Защото там е вече партиен орган. Никакво. Тя е партийно представителство в Конституционния съд, няма да бъде никакъв съдия. Да. Тя ще бъде човек, който ще упражнява политически натиск. Да си чути от банки. Да. Да. И е това срамно е. И позорно. Чак да, такова нещо не е. И той страшно вече, нали? Защото страшно. Тя няма и квалификацията, дори малко оправдания да има да е там. Нали? Като премине в Patreon ще разкажа. Да. Минаваме ли в Patreon? Колко време ще ни трябва да мине в Patreon? А, до вечера, до вечера. Добре, бе. Значи аз ще остана 6-7 часа, как, няма никакъв... какво става сега? В момента ние започваме разговор в YouTube и ви казваме, до вечера в 8 ще видите целият ни разговор с Радостин. Добре. В Петри. Значи просто минаваме на запис, нали така? Какво ми скачате? Виж, като всички са нервни много жестоко. Ти като си тук, всичко става нервно, разбираш. Да, нормално. Благодаря ви много, че ни гледахте в UKK. Не се сърдете. Опитваме се да ви поканим там, където ще можем да работим
с повече хора. Между другото, Радостин трябва да каже, че имаме нововведение. Екранче, компютърче, операторите станаха повече. Виж, малко така, има някакво различие. Личи се, че разполагаш много пари. Ето пак сега. Дори не се колкото часовника му, но както иде. Благодаря ви много, ЮКК. До вечера в Patreon ви чакаме. Истинския разговор е там. Просто днеска го анонсирахме. Някои хора си ядосат, сега ще виж. Така, продължаваме. Защо Деси стана корупционен съдия?